Здравейте, хора! Днес ще ви покажем един трик, който се нарича сменящите се асаци. Вие ще трябва да гледате. Ето аз започвам. Тук имам един зрител, който се нарича Хашмет. Започвам. Той ще трябва да си избере една карта, откъдето си иска. Добре. Тая ли е? Сигурен ли си? Не ми я показвай. Кажи стоп, където си искаш. Стоп. Тук, добре. Да. Служи си карта тук. Щом кажеш стоп там. Добре. Ето. Той нали си сложи карта тук. Добре. Значи, аз един път ще меся картите ей така. Ей така. Ей така. Ето както гледате. Значи, ще ви покажа асаците отново. Ето, както гледате. Ето асак и асак. Ето. Това не е вашата карта, нали? Добре. Ето, тук са другите карти, а тук са асаците. Добре. Цветето ни не трябва вече. Ето. Ще правя един път аз така. Ето цветето. Два асака и един жокер, нали? Появи се още една карта. Добре. Щом така, асаците се превръщат в жокери. Както гледате. И това трябва да бъде асото, нали? Каква беше вашата карта? Ще сте купали? О, добре. Това беше от мен. Благодаря ви.